А? Има ли листия? Има гадки. Кое? Имайте черната гадка. Трябва да снимам гръб. А? Трябва да снимам тия шашевите грибци. Това бяга за здраве. Не, бе, гледай другата. Тя те с баща й. Или мъже й. Къде е каква чиста вода, бе? Само тук къде има, но това зеленото, то сега от тривата. От тривата. Ей там, гледай каква чиста вода. Лебеди. Яджи, кифтета ни рива. Кифтета? Те тук всичко е живки, бе. Всичко е стреляно с голямо калибрени оръжия. Са гърмени. Ей, там отва трябва да е някакво ресторант, ако гледай, с уния фишилните. Не, там Кева. Не кей, бе. Ей, тук, бе, ей, тук. Да, ясно. То си има кей. То нищо чудно да има и водни колелета. Ами гледай ордеци. Сега, виж. Гледай, бе. Сега и ордеците няма да избягат от нас. До гълъбите. Орта тук ги ранат, лебедите ранат. Лебедите, като видят човек е право зварат. Там издат бисквитите и... Гледай. Това е дали изкуствено или истинско? Изкуствено. Истинско, бе. Кое, бе? Ме онова там е. Е също изкуствено. Да. Но това не е юрдек, бе. Това е нещо друго. Патка е някаква... Чива, бе. Деба, дейте. Стрясках. Гледай, лебедите. Това е много красива птица. Еми, то е валяло. То виж, че и там на паркинга. Аз такива юрдеци за първи път гледам. Да, бе, аз за първи път гледам такъв модел патки. Гледал ли си друг път такива патки? Там е накрая да има. Там има някаква умряла гача. Дева? Патка ли она? Не, бе, дърво, бе. Или голям охлюв. Охлюв не мога да очиш го издат веднага тия идиоти.